Много често се шегуват, ама вие пеете боса по асфалта, пък ходите с Локмакс. Върви по стъпките на лятото с Локмакс. Обувките, с които все едно ходиш бос по пясъка. Остани с нас, за да видиш колекцията пролет-лято на Локмакс. Най-новото от Локмакс. Локмакс мокасини ще ти станат любими. Елегантни, женствени, удобни. В 3 модерни цветни комбинации и с неповторимата подметка Локмакс. Локмакс балерини. Всяка стъпка се превръща в танц. Благодарение на еластичната подложка в петата, стъпваш меко и се радваш на лека походка и стройни крака. Забрави високите токчета, защото сега балерините са на мода. Локмакс Спорти. Краката ти ходят сами. Съчетават уникалната подметка Локмакс с дишаща материя, перфектна за слънчевите дни. Локмакс фитнес сандали. Открий дългите летни разходки. Удобство, лекота, свежо усещане за ходилото и допълнително стимулиране на мускулите, докато вървиш. Локмакс сандали с кристали. Това лято си звезда. Уникалната подметка на Локмакс е съчетана с ексцентричен дизайн. С Локмакс сандали с кристали можеш да танцуваш цяла нощ. Локмакс Клокс. Удобство и свобода. Перфектни за плажа, градината или вилата. Идеални за цялото семейство. Благодарение на заоблената подметка Локмакс, ти би могъл да подобриш стойката си и да гориш повече калории, докато се разхождаш. Бъди с енергия и самочувствие в слънчевите дни. Избери си модел от колекцията пролет-лято на Локмакс. Локмакс мокасини ще ти станат любими. Локмакс балерини. Всяка стъпка се превръща в танц. Локмакс Спорти. Краката ти ходят сами. Локмакс фитнес сандали. Открий дългите летни разходки. Локмакс сандали с кристали. Това лято си звезда. Локмакс Клокс. Удобство и свобода. Върви по стъпките на лятото с Локмакс.